Здравейте всички отново след почивката. Сега предстои да се запознаем с панела на журито на манга конкурса. С журито на тази годишния манга конкурс ще си говорим за впечатленията им от конкурса и какво прави един комикс наистина добър, за комикси от най-различни гледни точки, художествена, повествователна, издателска и, разбира се, авторска. Моля на сцената да пристъпят журито и Ана Цойчева. Окей, добре. Добре. Здравейте всички! Благодаря ви, че сте тук с нас на този панел. Сега ще си говорим за манга конкурса. Ани Венчър Комикон, както знаете, има манга конкурс, който се случва преди самото събитие и затова, понеже минава малко под радара понякога, искахме да поговорим за него. Победителите от манга конкурса се публикуват в една книжка, която може да си вземете от щанда на Накама там в дъното. Иначе тук с мен сега е журито на манга конкурса, които ще се представят след мъничко. Само още две думи за хората, които са участвали в конкурса, награждаването от 5 часа на голяма сцена. И също така за хората, които са участвали само, журито ще даде малко обратна връзка към 6:15 в Мейд кафето, което вече ще е затворило. И разбира се, благодарности на всички, които са участвали, защото да се нарисува един комикс е адски трудоемко, така че браво на всички. Както казах, с мен в момента е журито в състав Десислава Йорданова, Димитър Узунов и Милена Симеонова. Те ще разкажат малко за себе си и след това ще си поговорим и за самия конкурс. Димитър, предлагам от теб да почнем. Благодаря. Здравейте, казвам се Димитър Узунов и се занимавам, режисьор и продуцент съм. И се занимавам доста с сторителинг, с творческо и сценарийно писане. Така имам доста голям опит във воденето на лекции, на въркшопи по сценарийно писане, по сторителинг. И общо взето това беше моята експертиза в манга конкурсът, да оценя най-вече на манга на ниво историята, която те разказват. Може би това е най-голямото събитие, с което тук в България моята организация е известна, Summer Scriptwriting Base. Това е лятна академия за съвременни форми на сторителинг, видеоигри, гейм дизайн, интерактивен, имерсивен сторителинг, LARP. Видях, че тук на Aniventure има и LARP Corner. Ние всъщност преподаваме дизайн и сторителинг за LARP, Live Action Role Playing. И ако искате да чуете повече, ако имате интерес към сценарийното, към творческото писане, към сторителинга, каня ви на една отворена безплатна лекция, която от програмата на Summer Scriptwriting Base това лято, на 22 юли от 10 часа събота в Френски институт, тук на площад Славейков номер 3 в София. Там ще говоря за различни елементи, различни похвати от сторителинга, от сценарийното писане и най-вече ще наблегна на жанровете трилър и мистерия. И може би една минута най-общо да кажа за конкурса. Това, което ми направи впечатление, беше, че имаше като цяло, може би има така известно нужда от менторство на това как се пишат истории, как се пишат сценарии. И мисля, че затова, ако има тук участници от конкурса, ще се радвам много да дам персонална, индивидуална обратна връзка. Благодаря много. Милена? Аз имам. Дай ми това. Здравейте, аз съм Милена Симеонова. Най-общо се описвам като визуален разказвач, защото
разказвам визуално в различни видове изкуство през годините. Завършила съм анимационно кино в Нов български университет. Но всъщност много години се занимавам с комикси, освен това, че съм правила късометражни анимационни филми. Комиксите са моя така страст на живота ми, така че основно с комикси съм се занимавала, но и не само. Тук виждате най-големия ми труд, може да се каже, който е моят сборник "Всички мои животи", който представлява 3 истории, разказани без думи, само с картинки. Това ми е едно от любимите неща, да разказвам без думи. Освен като художник, може би някой от вас не знаят, а може би не вече, защото беше отдавна, от един сборник с комикси, на който бях част от редакторския екип. Той се казва Комиксер и много години беше редовен участник на Ани Венчър с щанд, където продавахме комикс сборника, за което съм благодарна и също така се радвам отново да съм тук, отново по повод комикси. Всъщност книгата излезе през 2020 година и последното нещо, което се занимавах и което искам да ви споделя, е всъщност това, че направих първата ми видеоигра, която се казва "Адрес". Тя е една много кратка игра, която половината от нея се състои от анимационни сцени, но знаейки вече аз откъде идвам, може да се досетите защо. Като основното в нея, разбира се, е разказа, визуалния разказ. Това ми е най-интересното нещо и от много години ме чоплеше така да пробвам визуален разказ с интерактивен елемент. Интересно ми беше да се впусна в света на видеоигрите, особено наративните видеоигри. И това е моят първи опит. Тя е съвсем кратичка игра, всъщност е част първа, защото не би стигнал времето за част втора, на която се надявам да се случи в следващите месеци. Може да се играе безплатно да се свали безплатно от платформата Itch. Може да я намерите там, ако ви е интересно. И ще се радвам да получа обратна връзка, защото всъщност това е доста експериментален за мен формат. И ми е много интересно да чуя дали се е получило нещо. Смятам да продължавам, така че съветите ще са ми от полза. Благодаря ви. Благодарим на Милена. Деси? Би трябвало да работи. Проба? Да. Здравейте. Аз се казвам Десислава и съм тук в ролята си на издател, като преди това, като съм и едновременно с това и илюстратор. Дълги години работех, илюстрирах детски книги и така се завъртяха нещата, че комиксите много ми залипсваха в България. И направих стъпката да почна да издавам комикси за деца. И като едни от комиксите, които издавам, са за най-мъничките, Ана, защото те са супер забавни, много разчупени и не толкова популярни при нас. И така съживявам живота на комиксите сред малките деца. Като друга поредица, която неотдавна започнах да издавам, е поредицата Хилда, която е едно градско фентази за една героиня, много така смела и обичаща живота и света. И също така Мумин тролите на Туви Янсон.
Така любовта ми към комиксите я изразявам изцяло в издателството и ще продължавам още да издавам комикси, не мога да се въздържа. Като същевременно с това издавам и други неща, но комиксите ме доведоха тук на манга конкурса, като човек, който има малко поглед към цялостното изграждане на комиксите. Как се прави един комикс завършен. Да. Благодаря много и на тримата. Искам да използвам случая специално още веднъж да ви благодаря за това, че ни помогнахте да изберем победителите и за това, че сте тук, за да обсъдим конкурса. Аз мисля да задам един въпрос, след което ще дам възможност на всеки от публиката, ако иска който има нещо, да попита, да зададе своя въпрос. Всъщност исках да ви питам какви бяха критериите за оценяване, кое беше най-важното, което търсехте в един победител? Освен аз да започна, пък вие ме допълнете. Мисля, че критериите бяха 3 или 4, със сигурност и имаха еднаква тежест в оценяването. Първият критерий беше за идеята, оригиналност на идеята. Вторият беше за естетическото качество, артистичността на изпълнението. И третият беше яснота. До каква степен авторите са успели по ясен начин да комуникират историята. Имаше ли четвърти? Не, това бяха основните критерии. Сигурна съм, че всеки от нас има пристрастие към някои от тези критерии, но заедно така ги гласувахме като еднакво важни елементи в една история. Добре, някой от публиката иска ли да зададе някакъв въпрос? Ние ще ви дадем микрофон. Не? Може и най-общ въпрос за правене на манга, за как се пише сценарий за манга. Може да не е свързан конкретно с конкурса. Оригинално на какъв език създавате вашите комикси? На български ли ги правите? Тръгвате ли изобщо с това като идея? Дали искате да се популяризират извън страната или като цяло вие по-лесно да работите първо на български и след това евентуално да се превеждат? Само да парафразирам, защото малко по-трудно чуваме тук. Как пишем комиксите си, дали ги пишем първо на какъв език? Езика има ли значение при създаването на комикс като решение на какъв език да бъде започнат? Дали да бъде започнат на български, дали да бъде започнат на английски или на френски, японски? Аз бих казала, че езика няма значение, по-скоро как тече мисълта на човека, който го създава. Да, аз ще потвърдя, че на ниво история, на ниво творческо писане няма общо взето значение на какъв език. Много лесно езика може да бъде преведен, особено в комикс, където език е много синтезиран, много стилизиран. Няма особено значение на какъв език първоначално ще бъде създаден. Много лесно е превода, без да се губи от стойността на един комикс. Аз пък си мисля, че човек мисли по различен начин на различен език и в зависимост от това, ако сте, примерно, ако говорите гладко няколко езика, ако сте го забелязвали в себе си и искате да наблегнете на някой аспект от вас, който се проявява повече, примерно когато говорите и мислите на френски, може да пробвате да пишете на френски и да видите разликата спрямо това. Аз не говоря толкова гладко, толкова много езици, че да съм го пробвала, но съм пробвала да пиша на английски. За мен лично е до някаква степен ограничаващо, просто защото нямам толкова богат речник на думи.
И така, не ми се получава толкова поетично, колкото бих искала, така че аз по-скоро пиша на български. Добре, имаме въпрос. Може ли да дадем микрофон на един човек от първи ред? Аз исках да помоля за някакви насоки за писане на сценарии, нали, за сюжет, тъй като, примерно, аз лично съм повече визуален човек и пишенето ми идва трудно. Нали, да си изпиша идеите. Аз просто ги виждам в главата, но знам, че е хубаво, нали, човек да има сценарий, защото идеите се губят като плават. Ако може някакви насоки за човек, който трудно изписва идеи. В крайна сметка, при всички случаи, дори да е само визуална поредица от изображение, винаги има някаква история, винаги нещо се случва. Ако ви е трудно да пишете, ви е по-лесно да рисувате, тогава ви предлагам първоначално да направите, ние коментирахме в началото, да направите нещо като storyboard, т.е. нещо като панелиране на това какво ще се случи, за да знаете предварително горе-долу как ще се развие историята. В една история най-важното е да има конфликт, да има нещо, героя да има някаква цел, първо да имаме главен герой, който иска нещо да постигне, има някакъв конфликт, някакво препятствие да постигне целта си. Тогава има история. Иначе ако нямаме конфликт, ако нямаме това нещо, тогава може би имаме описание, но не е история. Нямаме сценарийно писане. Аз също бих подкрепила идеята за сториборда. За мен сториборда е последната версия на сценария. Така че, ако не ви идва да пишете, може да пробвате направо с сториборд. На този етап на работа също е много лесно да се променят неща и да се махат и слагат, да се разместват, така че не е толкова рисковано, колкото направо да почнеш да рисуваш нацяло. Така че, да, мисля, че е добра идея. Моят личен опит пък говори, че трябва да имам подредена историята си в главата и чак тогава мога да направя крачката с подреждането. Тоест, изписването на историята при мен е много важно. А тя се ражда и се върти дълго време в главата. Аз имам допълващ въпрос към този, който е дали ако примерно сме художник, който малко се затруднява ето в такава ситуация, би било добра идея да потърсим сценарист, с който да работим. И как примерно да го потърсим, как да намерим подходящия човек, какво да му кажем и дали тази колаборация, примерно Милена, мога да питам и тебе като продължение, дали ти се струва конструктивна? Да, със сигурност това ми се струва като доста идеална комбинация, особено за дълъг проект, по който художника има много работа и сценариста има много работа. Проблема е да се намери идеалния партньор, както и в живота. Това е проблема. Аз бих посъветвала, може би малко ще ви се види странен този съвет, но аз по-скоро бих посъветвала да намерите креативен партньор, който може би не е най-добрия в това, което прави, но е човек, с когото се разбирате и си имате доверие, защото това са двете неща, които колкото и страхотен художник или сценарист да е този човек, ако просто той не може да съдейства и държи непрекъснато контрола и не ви дава никаква свобода, или пък обратното, ако просто не е вашия човек, колкото и добри качества да има, ще е много, много трудно. Най-вероятно ще има болезнена раздяла, така че да, това е моя съвет. Със сигурност търсете човек, с който се разбирате и на който имате доверие просто, че ще свърши работата. Бих искал да добавя също нещо. Ако сте по-скоро визуален артист
имате конкретна идея за история, но нямате опит в сценарийното писане, в разказването на истории, при всички случаи е добре да привлечете човек с опит, най-малкото като ментор, или на киноезик се казва, примерно, скрипт доктор. Човек, който има опит, който по някой път някои много малки неща, ако се пипнат, ако се зададат някакви много конкретни въпроса към художника, към човек, който иска да разкаже историята, това много бързо може да оправи и да направи много впечатляваща история. По някакъв път много малки неща са способни да имат много огромен ефект. Затова винаги е добре, ако нямате опит, дори да имате идея за история, да се консултирате с човек, който има повече опит. Окей. Въпрос, да. Имаме едно въпросче, отново на първия ред. Здравейте! Бих искал да попитам, по принцип, когато се създава история, тя винаги ли трябва да има поука в нея, нещо, което трябва да научи? Да повторя? Да. Въпросът ми е, когато се създава история, трябва ли винаги да има поука в нея и нещо, което да научи читателя, или може да е просто нещо, което като разказ, което да разказва нещо красиво или нещо? Да, аз лично не съм много фен на поуките в книгите. По-скоро разказването на една история или една ситуация е много по-ценна. Аз смятам, да, също, че поуката изобщо не е задължителна. Една история може да има не поука и заключение, изведена мисъл, може да отправя въпрос, също така. А може и да не отправя въпрос, може да е нещо, което ви е хрумнало в някаква цялост, не сте го мислили така като от скелет нататък, дошло се цяло и после това нещо, тази история може да има страшно много интерпретации и дори вие да не сте вложили поука, въпрос или каквото и да е, различните читатели ще го намерят, защото хората сме такива, търсим смисъл в нещата, така че аз вярвам, че дори човек, който седне да твори, без да има конкретна идея какво всъщност иска да каже, ако му идва отвътре и успее да го завърши, след това хората, които прочетат нещото и се запознаят с него, със сигурност ще намерят някакъв смисъл, който може да е подсъзнателно да е бил вложен, а може и да дойде от тяхното подсъзнание. Така че смисъл винаги ще има. Няма нужда от поука. Да, и аз също ще кажа, че никога не е добра стратегия да започне с това каква поука искаш да кажеш чрез историята, защото това е малко... това е прекалено инструментализиране на историите и със сигурност ще седи малко изкуствено. По-скоро започнете от това темата, какво искате да разкажете, примерно дали искате да кажете, окей, искам да разкажа за Ани Венчър 2023. Намерете някаква нещо, което някаква всепризната ценност, примерно любов, така, вкарайте го в тази тема и нека да има и конфликт, нека да има главен герой и накрая дали има поука или не. Аз съм напълно съгласен, че обикновено така ли, че историята се конструира в мозъка на читателя или на зрителя и всеки може да интерпретира по свой собствен начин и вече поуката е кой както разбере историята. Аз тук ще добавя една история. Един приятел преди години каза: и много ми се иска да пиша, усещам, че е дошъл момента да пиша, ама не се получава. Всъщност, за да ти се получи нещо, ти трябва да има какво да кажеш. И за да има какво да кажеш, ако имаш какво да кажеш, трябва да си изработил инструмент. Тоест, трябва да се пише регулярно и в регулярното писане излизат вече историите такива, каквито отвътре идват. А с комиксите още по-трудно, защото там има и визуална част. Т.е. комиксите са много трудни за правене. Много по-трудни, отколкото
една текстова книга или една книга, детска книга с изображение, ако щете и с енциклопедия. Защото включва много по-различни умения, събрани в едно. Да. Аз искам да задавам един въпрос, да се върнем на конкурса и да напомня, че победителите още не са известни, така че няма да ги издаваме. Какви според вас бяха основните? Имаше ли някакви пропуски, които се повтарят? Някакви проблеми, които срещате по-често в творбите, които прочетахте? Аз ти споделих и по-рано. Това, което ми направи впечатление, беше, че някои от историите сякаш, или аз вече съм остаряла и не ги схващам, но сякаш не малко от историите имаха препратки към някакви неща тип inner jokes, нали, шеги за вътрешна употреба, които може би ги знаеш, ако гледаш някой аниме или ако си част от общността и така нататък, но примерно не успяха да достигнат до мен и това ме, нали, по някакъв начин ми направи впечатление, че на доста места го имаше. Струва ми се, че има как да се вкарат такъв тип неща в работата, ако вие като автор смятате, че това е важно, но да, малко така ме изкарваха от четенето и това ми направи впечатление, че няколко човека са го направили. И да, примерно аз не го очаквах, като започвах да ги чета. Да, съм напълно съгласен. В голяма част от историите имаше нужда от някакъв контекст, който за обикновения читател, за страничен читател, просто не знаехме откъде идва този контекст. Беше като че ли за някаква много определена тясна група. И другото, което според мен така доста често се наблюдаваше, беше това точно липсата на структура на историята. Тоест като че ли авторът беше започнал да прави комикса без ясна идея какво иска да разкаже и и къде иска да отиде. И се наблюдаха някакви такива на ниво разказване на история, някакви криволичения с неясен край. И общо взето, когато като ти четеш или гледаш или консумираш по някакъв начин такава история, ти накрая си с така някакъв незадоволителен, с някакво незадоволство, защото окей, чакай сега, тази история трябваше, нали, имаше за цел да ме преведе през някакво пътешествие, но в крайна сметка аз нито разбрах откъде минава пътешествие, нито разбрах къде свършва то. Сега и аз да кажа. Към един комикс човек първо подхожда, защото визуалното изображение го е привлякло. В следващия момент той навлиза в историята. Ако мога да направя един паралел с видео. Едно видео ни привлича, пускаме, обаче това видео има много лош звук. Ние гледаме там няколко секунди и казваме, няма да го гледам, защото е мъчение. С комикса е същото нещо. Като се тръгне историята зацикли или се загуби и отида някъде, се изкриви и се губи удоволствието. Връщаш се, пак почваш да четеш и край вече читателя е загубен. От тази гледна точка трябва всичко, пак казвам, че всичко заедно трябва да се съблюдава и да си следва някакъв естествен, усещането е, че нещо тече и то тече в правилна посока. Да. Благодаря. Не знам. Бих искал да добавя нещо и нещо да кажем на по-позитивна нотка, като човек, който нямам стрикна нали, експертизата ми не е в визуалните изкуства. Мога да кажа, че пък това, което ми направи на мене впечатление, беше, че голяма част от авторите имат стил. Комиксите бяха много различни като стил, което за мен така беше едно богатство. Наистина почти всеки имаше свой артистичен, уникален стил, което пък нали, от визуална гледна точка пък е много важно. Благодаря много. Надявам се, не знам колежките дали ще се съгласят. Съгласна. Някой въпрос от публиката? Да, добре, супер. Ние се радваме на въпроси от публиката.
Така, аз може би, не знам дали към допълнение на предния ми въпрос, но така чувам ли се? Имате ли някакви съвети за доразработване на много груба идея? Примерно, имам едни герои, които искам да направя нещо с тях. Имам някакви в главата, някакви панели отделни, но не мога да го сгуба в нещо. Имате ли някъде откъде човек, вие примерно откъде бихте се вдъхновили, какво бихте направили в такава ситуация, в която много искат да разкажете за нещо, но това нещо е на много такова базово ниво, просто едни герои, примерно, които даже може би нямат и толкова история. И просто искате за тях много, нали, желаете, но не знаете откъде да започнете. Аз бих ви посъветвала да се вгледате още повече в героите си, да се опитате ги опознаете максимално и да разберете какво ги прави интригуващи за вас, какво ви привлича в тях, защо не можете да спрете да мислите за тях. Там някъде, в тези герои, се крие темата. Крие се нещо, което ще ви послужи за разказа. Защото тези герои си имат тяхна история, която ще им помогне да блеснат по най-добрия начин. Може би, не знам, може би героят ви е някакво много мълчаливо момиче и нали, когато най-после разберете това мълчаливо момиче, защо е мълчаливо, ще разберете в какъв контекст трябва да го сложите, за да излезе нали, на преден план най-доброто от този герой. Аз мога някои стратегии да кажа. Първо, това, че имате някаква идея за герой, вече е супер, защото това обикновено е доста трудно нещо за създаването на герои. Първо, внимавайте те да са различни. Контрастът е много важен въобще всяко едно произведение, е много важно да имате контраст. Да ги правите, нали, да не са всичките герои едни и същи, да има, най-образно говоря, едно джудже, един великан, един магьосник, един злодей. И оттам вече примерно една така стратегия, примерно вкарайте ги в някаква ситуация, в която примерно тези герои по никакъв начин не биха могли да попаднат. Примерно какво има преди? Примерно да кажем, имате героите ви идват от манга света, примерно от Япония. Примерно вкарайте ги, аз не знам, вкарайте ги в средновековна България. И оттам нататък ще ви хрумнат адски много идеи за това какво може да направите с тях. Аз това, което мога да дам като 5 минути, като обратна връзка е моя път как стигам до истории. Всеки персонаж, който имате в главата или нарисуван, си го опишете възможно най-подробно как си го представяте. Същевременно с това почнете да се оглеждате около вас. Около вас има безброй много ситуации. Много нелепи, много банални. Всяко едно нещо може да влезе в една история и героите да пораснат. Да. Имаме време. Аз имам един въпрос. Ние имаме време за въпрос от публиката и принципно предпочитам да дойда от публиката. Да, супер. Имаме въпрос от публиката, тук на втория ред, с оранжевата тениска. Здравейте! На мен ми направи впечатление, че тази година нямаше зададена тема за мангата. И мен лично това адски много ме затрудни и ми отне страшно много време, за да оформя своята история. И въпросът ми към вас е, дали смятате, че тази голяма свобода в изкуството дава предимство или по-скоро е още по-голямо предизвикателство? Аз със сигурност имам мнение, че за мен е колкото лимитирано е заданието, толкова е по-стимулиращо. Казвам, човек, който идва от театъра, от киното, там винаги е много по-лесно, ако имаш много зададени, много тесни параметри, тогава е много по-лесно. Съгласен съм, че по принцип, когато няма, може би е по-трудно, но пък от друга страна пък дава възможност да
ако имате някаква идея, да я вкарате без да трябва да я почините на някаква тема. Със сигурност за млад автор съм съгласна, че е по-добре да има тема, повече ограничения, защото не знам, като работиш като твориш много години, почваш някакси да придобиваш повече съзнание за собствените ти теми, които те вълнуват и те се въртят все едни и същи, но ако си тъкмо прохождащ автор, да, всъщност да изведнъж да се окаже, че имаш възможности за целия свят, всички теми на света, това би било доста плашещо. Аз също обичам да работя по тема, включително и до ден днешен, така че да, разбирам предизвикателството. Ами в заключение на този панел и на последния въпрос, аз бих казала в Манга Академия, когато имаме понякога отворена тема, казвам, щом е отворена, значи може да е първата тема, която ти хрумне. И затова бих казала, ако няма тема и трябва да ти хрумне, просто е чорапи, примерно. Или полилей. И оттам нататък тръгваш. Надявам се да сме ви вдъхновили. Напомням, че сега от 5 часа на голяма сцена е награждаването, така че елате да видим кой е победил. Благодаря още веднъж на журито и на вас, че бяхте с нас. Ние благодарим. Беше удоволствие. Мерси.